Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Dead Boy и днеска е така за фън реших да снимам на Team Fortress двойката. Ево не там, не умря ли? Нещастника. Ей, то как мазе. Тъма влезе в сервера, вече умрях два пъти. Между другото. Болен съм. Извинете за кашлянето. Това е много мазно, бе. Много мазен е то, бе. Много си мазен безнащощник. Много хубаво. То не умре ли, бе, да е? Опа. Извинете за рогатнята. Аз съм си такъв. Тъй, че... Оли, мамо, оли, мамо. Оли, мамо. Няма ли да умреш, бе? А така. О, отивам до базата, аз, защото не ми се умира. Оли, за мънчко. Той може да ми пирищчета. Така малко ракетки да не спратим. Пробвам си за шанс. Принципно искам сега игра Soldier. Ама не става. Кой игра? Аз ще пробвам това. Ще пробвам скаута. Ще е бърз. И двамата съкратил, но той му взима, защото е букупка. Не знам, не съм много добър на тази игра. Абе, какви са тия, бе? Сега вземам обикновен снайпер, ще бъде. Все пак. Ей, добре, бе. Кампер. Издевна букука. С букук. Оли, кома бибе. Бе, най-добре е тос. Честно си го кажа, най-добре си е той. Къртин яко. Къртин яко. Както е. И сега ще ме пребия всички. Ей, сега ме пребих. Не дейте пи, не дейте пи, не дейте пи. Аз не вече съм на малко хелти. Вижте колко хелти стана. Това е несправедливо. Ще репортна нубове. Ох. Излизам някакво макитва. Ох. Ще веднъж. Ох. Стига, бе, бат. Стига, че са нерва вече. Това е най-главният клас снайпера. Кампи човека и... Умри, бе. Умри, бе. Мали, тия ракетки как не ме взела. Гледай сега как кампи. Щастник. Мерника му го няма, защото съм хеви. Съм много бавен. Умри, бе. Умри, бе. Умри, бе. Гой. Гой, гой, гой. Постой. А, бима. Лъкер. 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 Коста тук е. Чай чува да снайпер почна да вземе. Он е. Кавал. Ладно. Пута. Абе, какво става, бе? Какво си мали? Той ме прикина с опатата. Той ме преви с опатата. Още съм много зле. Много зле. Умри, бе, умри, бе.
Ей, ще натрепа и всички да ги прибия. Абе, къв то става лопата, бе? Къв си ти, бе, бат? Коя е тази твоята лопата скапана? Така. Бати човека. Става лопата му не омръзна да игра. Не става. Коя тук? Ой, къде отиде, бе? Оли, това ма цепи. Ето се става лопата му била, бе. Ти, нещастник. Ай сега. Ще играем как се играе. Топа тук вече има някакъв се запазил просто. Това се така. Чут съм много гаден инженер. Стой. Иди нокаут. Ще умират. Трябва да дойде някакъв спай, защото... Трябва да пробвам и спай да игра после. Виждам колко време ще се задържа си инженер. Дай сега. Джоби. Дейтви. Джоби. Айде, бе. Да изтряскаме един. Ей. Че пробвам сега спай. Те от инженери. Тук издържаш. Така. Така. Тук така. Сега влизаш. Спай! Дудуп. На малко хилт съм. Чакам Соника зареди. Отивам. Тръгвам. Олей. Ставаме, видим. Не, бе. Набо, бе. Не мен, бе. Тях, бе. Оли. Аз съм си спайде, ама. Бай, Георги. Що мен, бе? Що мен, бе? Гла, какви са нагли. Солджер, кой да игра? Ай, то Domination. Пробвам някакъв такъв ръж. То само някакви кетчути. На Domination много малко. Ама само. Извинете, както казах за моето кишляне. Се случва на всеки. Спай.
вече ще удрям всеки, който е до мен. Аз така се опитвах да убия тянито такова. Коста. Нищо много малко хилт съм. Ох. Ей! Мразя спайове. Това почвам да си играя с моя клас. Добрим клас по принцип. Не! Нещо по-бързо. Нещо по-бързо. Ай, ще играем Пюро. Пюро. С него върви горе-долу. Ох. Умри бе. Умрете бе. Тома за кла. Умри бе. Какво става тука бе? Те ли имат пайър бе? И сега ще ти подпаля. Гът ще ти подпаля. Умри бе. То на огън толкова с пайър. Майър. Всичко става компот. Умирайте бе. Умирай бе. Отива веднага и се връща с хилне. Нещо статва не ми харесва. Най-много съм играл, мисля, че с Soldier. Ама това е нормално за мен. Тук е един чук. Капан. Развален. Ще изям бе, ще подпаля бе. Напчета, ще изгоря бе. Ще препаля бе. Ти не дали разбра, че те. Ай, стига бе. Замразиха ли те? Замразият. Чудо се, да не почна ли кампа снайпера, да ми господа. Господа ми господа. Ох, бе. Аби си кампа снайпер. Така е най-добре. С някой ще изляне от нещо. Така. Коста, кой ма прекина, айде, в нокаут. Не ми си слиси, бе. Куки-дуки. Трантафуки. Кръг. Топай то. Ай, тъй, лука, тъй. Много дец, малко килс. Тя заради тока. Беше немисис. Хайде. Бима. То спая. Взема. После ще ги видя. Тя ще ги видя. Взет някакви си работи. Трябва да ги видя. После какво съм взел. Това ме отнес. Това е скъпо оръжие. Китайска шапка, което е. Байгерги. Чай се дисконектно, дами и господа.
стига толкова от качения работа и до следващия път. Чао!